Така, сега ще покажем стойката и как се сглобява. Значи, това са детайлите по стойката и съответно 4 крилчати болта с гайки, които само с 4 болта се сглобят цялата стойка. Така. Значи първо трябва да прекараме. Ето сега ще взема едно такова. Значи вземем една от тия дългите пръчки. Не така. Малко си я разтварям. Малко е тук се разтварям и се затягам плъзгача, за да не ми пречи да работя. И това, което трябва да погледна, не тук където са болтовете, а трябва да погледна плоската част. И да взема и тук, нали, този детайл, аз го наричам с Т-образните крепежи, също да го ориентираме с плоската част, при това трябва да е надолу. Значи, ето, така трябва да се вкара. Ей тук, отдолу. Ето така. Взема се и това нещо се промушва от ето така се промушва, докато стигне до ето е този отвор. Хоп, видя ли са? Докато стигне до този отвор. Същото нещо се прави с втората дълга. Значи това е плоската част, значи това е плоската част и тук плоска с плоска част и също малко ще отворим тук плъзгача да го стегнем, за да стои просто да стои стойката отворена. И трябва да успеем да го тикнем. Ето тук сега на мен не ми е удобно заради камерата, но ето то бързо си влезе и просто се фиксира тук докато стигне до, виждали се, тук стигне до отворите и тук да съвпаднат тия двата отвора. След като тая работа се случи, до тук се получи и тая работа, не, така. И просто е тук трябва да се вкара е тази летвичка, като трябва отвора да е обърнат насам. Не тъй, ами до отвора да съвпадне с този отвор. Тоест, това нещо просто се поставя ето тук вътре, ето докато упре, да стане проходно. По същия начин се прави тук, ето така, се слага се и се вкарва вътре, докато опре. И нали, вече мога да отворя повече краката. Ето, т.е. нека да се види, тук ще ги отворя. Ето, отварям повече. Ето, развивам и отварям повече. И нашата рамка е готова. Сега остава да закрепим панела. Сега малко по-отдалече ще бъде цялата работа. Вземам си два болта. Така, внимавам да не защипя кабела, да не му отзад. И просто слагам панела, така че ето тук да ми съвпадне за първия болт с отвора. Отзад има гайка. Така. И просто се завива към гайката. Хоп, и се стяга. Ще го направя на земята, защото ми е по-удобно. Не знам дали се вижда така. И просто си завиваш това болченце тук. Стягаш си го. След това си слагаш с шайбичка. След това и тук слагаш. Стягаш си го. Така. Сега вземам другите две гайки и два болта, извинявам се, и трябва да ги завия долу. Не знам дали ще се види, но тук вече трябва да се намести. Може би те мога да го обърна и да се впадна. Видя ли се? Да. Ето тук трябва да го съвпадна. Хоп. Да го завия.
И също така трябва и тук да ми съвпадне и да го завия. Само че тук забравихме да сложим шайбата. Ето и тук сега ще се впадне и тук го завивам. Не знам дали се вижда. И тук сега ето така се настроява. От тук си развивам крилчатата, освобождавам я и просто плъзгам нагоре, за да стане по-легнал. Ето така, само че камерата не може да стигне и си го фиксирам на какъвто наклон искам да бъде панела. Разглобяването по обратния ред. Развиеш черти болта, измъкваш първо летвата отгоре и после изсулваш надолу Т-образната летва да измъкнеш през краката на дългите пръчки. Ами, това е. Ползвайте, се наслаждавайте.